се, е Ива Русинова, която участва в King of Europe и 10-то място в Гърция. Да аплодираме Ива Русинова с номер 18, нейното Audi 90 Turbo. Личи се, че дама пилотира по света на джантите. Защо не аплодирате, защо не пляскате на дамата за това на Ива Русинова, която обещава две грандиозни обиколки след първата загряваща. Вие не сте огледали то как е такова. Не сте огледали то как такова гумите, майко. С BMW да, ама аз ще говоря за колата. Първата квалификационна обиколка за Ива в сезон 18 Audi 90 Turbo, кралицата на Европа, участничката в King of Europe и 10-то място в Гърция Сарес. Знам, че за такава жена мечтаят повечето от вас. Зелено! Трябва да ходите всяка неделя на църква, се молите по половин час. Тук пак трябваше да пляскате и ще ви дам сценария. Така. Докато Ива започне втората си обиколка, да ви кажа какъв е регламента и схемата за утре. Всеки, който е тук, трябва да доведе по 5 човека. Те сам ги водя, бе. 5-40 човека. Има 90-48. Ето е втората обиколка, в която съм сигурен, че Ива ще бъде безконтролна към дрифта си. Тук е там да се Сега пак... Ето показва наистина страхотно. Сигурен съм, че не го видя. О, бързо, бе! О, човек! Румънското участие сега за Николай Добре с номер 19. За 2010 година и преди това е бил републикански шампион. Там за втори път кара в България Николай Добре. Който кара добре наистина. Дали стюардесите в самолета, който прилита над Варна, се радват на това състезание. Втори кръг на българския бив шампионат. Виждам ги как махат през прозорците на самолета. Всички хубави стюардеси.